Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно пак. Да се поклоним нашия Бог. Ще продължим нашите размишления. Второто послание на апостол Павел към Тимотей, глава 2, от 14 до 19 стихове. Това им напомни и заръчва им пред Господа да не влизат в препирни за дребнавости, които никак не ползват, а е за извращаване на слушателите. Старай се, за да се представиш одобрен пред Бога работник, който няма от що да се срамува, като излагаш право словото на истината. А от скверните празнословия отдалечаваш, защото те ще отиват още по-надалеч в нечестие и учението на такива ще разяжда като гангрена, от които са имени и Филет, които се отстраниха от истината, като казват, че възкръстението вече е станало, да събарят вярата на някои. Но твърдата основа, наложена от Бога, стои, имайки този печат. Господ познава своите си. И всеки, който изповядва Господа, да отстъпи от неправдата, а в един дом. Голям, съдовете не са само златни и сребърни, но и дървени и пръстени. Едни са за почтена употреба, а други за непочтена. Прочие, ако някой очисти себе си от тези заблуждения, то ще бъде съд за почетна употреба, полезен, на стопанина, приготвен за всяко добро дело. Амин. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който ни подари очи благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, Отче благи, ти със Святия Дух да ни разкриваш словото си, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията, да умре заради нас на Голготския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и здраво до вещникове. И ни ти благодарим, Отче благи, че си ни разкрил всичко това, че Святи си Дух и ни ръководиш със Словото си, за да растем в благодат истина. И не се нуждаем, Отче благи, да ни изпълниш с Духът си, за да можем да вършим онова, което ти очакваш от нас, за да ти си ни извлекал от тинята на греха и си ни въвел в твоето царство на радост, на мир, на блаженство. И ни желаем, Отче благи, чрез нашия живот да прославим твоето име, но сами нищо не можем да направим. Но ти си ни казал, Господи Исусе, че без тебе нищо не можем да направим. Но ти си ни обещал да бъдеш с нас винаги, като каза на своите ученици, че Духът е с тях, но и в тях ще бъде. И ние желаем твоя Дух, Духът на славата, Духът на истината, Святия Дух да бъде в нас и ти да ни ръководиш чрез Него, да ни наставляваш, да ни назидаваш, да растем в благодат истина и да бъдем послушни на твоето Слово и онова, което ти ни казваш.
благослови всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. И Ти се молим, Отче благи, Твоята сила да действа в църквата си, защото ни желаем да се прослави Господ Исус Христос във всеки един от нас, в Твоята църква и да прославим Господ Исус Христос между нашия народ. Молим Ти се да действаш с силата на Духа Си. Излей този дух на покаяние. Да осъзнаем състоянието си, че всичко нези бедствие и всичко това, което ни постига, е резултат от грехът, който ние вършим. Но Ти си обещал, че ако се обърнем към Теб и призовем Твоето име, Ти ще изцелиш земята ни, ще благословиш народа ни. Но това може да стане, Отче благи, чрез действието на Твоя свят дух. И затова ни Ти се молим. Действай с Духът си, според Твоята милост, за да се прослави Господ Исус Христос. Благослови тези, които са искрени да ги помним в нашите молитви. Често пъти ни обещаваме, Отче благи, и забравяме. Молим Ти се да ни простиш всичко това, но сега Ти се молим да ги благословиш според Твоята милост. Ние ги поставяме пред Твоя благодатен престол. И Ти се молим в името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос, да дадеш сила на немощните, да дадеш здраве на болните и да благословиш проблемите и да ги разрешиш на любите си, за да се прославиш. Молим Ти се да благословиш църквата си в нашата страна. Действай със силата си, обличи със силата, която си обещал, Отче благи. Святи Дух да действа мощно, за да изявява Твоята спасителна сила, за да изявява Твоята благодат и това спасение, което Ти си приготвил за всеки един, който повярва в Господ Исус Христос. Молим Ти се да благословиш домовете ни. Ние вярваме в Твоето слово, Отче благи, и си казваш, че се спасиш Ти и дома Ти. И ние вярваме, че Ти действаш в нашите домове за спасяване на тези, които още не са предали сърцето си на Господ Исус Христос. Молим Ти се благословението да бъде върху всеки един от нас, чрез нашия живот, чрез нашето говорене, чрез обходата ни, да представим привлекателността на Господ Исус Христос и онова, от което се нуждаят людите. Това е Господ Исус Христос, защото те търсят сигурност в своя живот, а сигурността е в вечната канара. Господ Исус Христос. Те търсят успех в своя живот, но успехът се дава само чрез Твоят Святи Дух и Твоето благословение. И Ти се молим да им откриеш истината, че пътят на грехът води в погибел, но че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води във вечен живот. И ни Ти благодарим, че Ти действаш в домовете ни, привидиш людите при себе си, за да расте Твоето царство. Благодарим Ти за всичко. Слава ни до Ти. Амин. Амин. Преди да започна, искам да ви дам един съвет. Проследете в това второ послание, колко пъти апостол Павел съветва Тимотей да избягва разправите, да избягва припирните, защото те казва за нищо не носят. И затова, като ги прочетете тези хове, постарайте се да ги запомните, за да ни бъдат ръководство в живота. Защото апостолът казва, това им напомни и заръчва им пред Господа да не влизат в препирни за дребнавости. Ние обаче искаме да покажем, че ние сме прави. И затова се препираме и казва нашия народ, от 9 дерета вода докарва, ама да покаже, че е прав. Апостолът казва, не допринасят нищо
те са дребнавости, но слушат, казва, за извращение на служателите. Те виждат, че ние се разправяме за нещо, което е незначително. И затова апостол казва, избягвай. Напомни на църквата, на людите, че трябва да избягват безсмислени дребнавости, които нищо не допринасят за израстването и на самите нас, и на слушателите във вярата. Да не участваме в припирни за дребнавости, защото те при нас причиняват разделение, служат за падение на вярващи. Тези припирни с нищо не подпомагат църквата. А ние сме свидетели, че именно разделят църквата и раздробяват и същевременно отслабват влиянието на църквата, защото се занимава с неща, които Господ не иска. Тези припирни, казва, са за зло на църквата. С тези дребнавости ние разрушаваме вярата на на вярващите. В оригинал е употребена една много позната за нас дума, казва катастрофа. Тези разисквания за дребнавости катастрофират църквата. Всеки един попада в катастрофа, вместо да изгражда църквата и разрушава, пропада. И ние виждаме това, което се случва в нашето време. А апостолът казва, говоренето ни трябва да бъде за назидание. А това значи за изграждане на вярващи. И затова апостолът казва, всичко това, което не служи за изграждането на църквата, то служи да се разваля църквата. И затова казва, избягвай тези неща. И какво съветва апостолът? Старай се. Значи ние трябва да прилагаме старания. И за какво да бъде? Да представиш право словото на истината. Старай се да се намериш одобрен пред Бога работник, който няма от що да се страхува, като излагаш право словото на истината. Искам да го запомните. Аз съм го запомнил пред години. Старай се да се представиш угоден пред Бога работник, който няма от що да се срамува, като излагаш право словото на истината. Това си иска от нас. Не да се разправяме, а да излагаме право словото на истината. И като го излагаме право словото на истината, ние няма защо да се срамуваме. Защото не излизаме вън от словото. Представяме го такова, каквото е. Това, което ни е предадено от Божието Слово, това говорим. И ето пак отново предупреждение. Като казва, че ние трябва да се стараем да излагаме точно Божието Слово, и той казва, а от скверните празнословия отбягвай, отдалечавай се. Защото те казва, пропадат, отиват все по-далеч и по-далеч. И тук съобщава за двама духи, които са били в църквата в Ефес, от които се казва Имени и Филет. Те са повлияни от гносицизма. Това е едно учение, което се явява вече в първият век в църквата, защото много от вярващите, а и някои от тези, които се смятат, че са нещо, са повлияни от гръцката философия. И това е гностицизъм. Учение, което смята, че знае истината, и тая истина се открита на специални люди, само не на всички. Те са учители. И основното е това. Духът е съвършен.
но плотта е зло нещо. И не може Божият Син, който е съвършен дух, Божият Син, да се въплоти в телото, защото телото е зло, а духът е чист. И не може да бъде, затова тази път, която имал Исус, тя е призрачна. Ние го виждаме, че е в тяло, но то не е същинското тяло, то е образ, който ни се представя, защото той не може да обитава в нещо зло. Телото е зло нещо. Защото телото, това е основното в гностицизма, е творение не на Бога, а на злото. И това почва да се разпространява дори достига и в нашата страна. Под образа ви сте запознати и се разпространява дори достига до Франция, чрез, те ги наричат катари, богомилите. И ние се гордеем с това, че сме дали нещо и едно учение, богомилите. Това е повлияно именно от тая истина, че телото е зло нещо. То не е създадено от Бога. И това се шири много между много вярващи. Искат да се отърват от телото, турмозят го, налагат си постане, отиват монаси, аскети, по някакъв начин да се освободят от телото. Но това, което Бог е създал, не е зло. Телото е създадено от Бога. То е създадено с образ така. И затова апостол Павел съветва, но нещо повече, един от псалмите казва: страшно и чудно съм създаден. Кой не е създал? Творецът. Телото е външната наша дреха, с която ни влизаме във връзка с този свят, който Бог ни е дал да го управляваме, да го владеем, да го обработваме, да го опазим. И онова, което Бог е създал, не е зло. А грехът, който ние сме допуснали, то е зло. Но и грехът използва телото за свое цели. И сега, именно тези двама човеци, Имени и Филет, разпространяват: Христос е възкръснал, но Той е дух, Той е телото, няма да е възкръсене. То няма нищо общо с вярата, защото телото е зло. И така Христос е възкръснал, но Неговия дух е възкръснал. То възкресението е остало. Няма да има никакво възкресение. И затова апостол Павел каза: тези люди развръщават, изопачават истината. Защото онова, което Бог е създал, то е добро. И нашето тяло е създадено с оглед това, че ще бъде тяло на Господ Исус Христос. И Бог не създава нещо, което е зло. Бог създава онова, което е добро. И затова самопевецът възкликва в 139-ти псалом: страшно и чудно съм създаден. Ние сме връзка между два свята. Духовният и материалният. С духовният свят се свързва нашия дух, но с материалният свят се свързва нашето тяло. И Господ ни е създал, че това, което ни е поверил да го владеем, да можем да влизаме във връзка с Него чрез телото си. И затова апостол каза: тези двама души разоряват вярата на людите. И в другото послание, първото казва: устрани ги, отлъжи ги от църквата, да не развалят вярата, защото те разрушават. И как да познаваме това? И апостол казва: вярата има този печат, той е двустранен. Казва. Господ познава своите си. Христос казва това нещо. Господ познава. Моите овци, казва, слушат гласът ми. Слушат гласът и те ме следват. Значи Господ не познава. Не само ни познава, ами и знае и имената ни. Така пише в Словото.
И казва, имената са ни записани на дланите на... И постоянно ги гледат. Твоето и моето име, той ги гледа. Те са пред него. Господ познава своите си. И второто нещо е да отстъпим от неправдата и нечестието. Щом твърдим, че сме християни, няма да вършим неправда и нечестие. И тук е нашата отговорност. Какво вършим е, като твърдим, че сме християни? Има една френска поговорка, казва «La noblesse oblige». Благородството задължава. Щом казваш, че си благородник, трябва да се носиш като благородник. Да се държиш като благородник. Отношенията ти бъдат като благородник. Щом казваш, че си християнин, ще се държиш като християнин. Но няма, не можем. Не може това да го... Тук няма. Вижте, брате, в християнската вяра няма не мога. Има не искам. Така казва Христос. Не искате да дойдете. Значи, като казва не искате, значи можете да дойдете, ама не искате. И затова ние се извиняваме често. Ама не мога. Няма не може. Защо? Защото Словото казва, че ни дал всичко на разположение. Аз не го казвам, той го казва. Второто послание на апостол Петър казва, всичко, което ни е необходимо, всичко, което ни е необходимо за живота и за благочестието, вярата, ни е дадено. И тогава, значи ние го използваме. И тук имаме съвета и на апостол Яков. Ако на някому не достига нещо, ми нека иска. Значи има една широко отворена врата. Всичко, което ни трябва, ни е дадено. И ако смятаме, че нещо нямаме, искайте и Бог ще даде. Това е неговото обещание. Това е неговото слово. А той държи на думата си. Изпълнява всичко това, което е казал. Не като нас. Ние често пъти обещаваме и след това се извиняваме. И знаете ли какво? Ма не може да стане. И край. Мятаме, че всичко е вред. Защото сме казали, че не може да стане. А преди това живи умрали, каквото щете го направиме. А после, ма не може да стане и край. Бог няма такива изразни средства и такива положения, които ни ги използваме, за да можем да се отървем от отговорност. И така, Христос дойде в тело, въплатен. И именно с това нещо се бори, това учение апостол Йоан в своето първо послание. И сега искам да научите нещата, които апостол Йоан казва. Какво прави роденият и какво не прави роденият. Искате да знаете как да живеете? Първото послание на апостол Йоан казва, роденият прави това, роденият прави това, роденият не прави това, не прави това. Така че Словото Божие много добре ни указва какво да правим и какво да не правим. И затова апостол Павел казва, щом твърдим, че сме християни, трябва да отстъпим от неправдата. И апостол Йоан ни казва какво е правдата и какво е неправдата. И така, след като дал тези наставления, апостол Павел казва, щом праведният, този, който Бог го познава по име и отстъпил неправдата, какво трябва да прави? Проче, ако в един голям дом има много съдове, едни са златни, други сребърни, има дървени от пръст, едни са за почетна употреба, други за непочетна употреба. А какво са сме? За почетна употреба или за непочетна? Какво казва апостолът? Ето пак нашето действие. Ако някой очисти себе си, някой очисти себе си, ще бъде съд за почетна употреба. Полезен на Господаре.
Как да се чистим? Показва Христос. Словото, което ви говорих, то ви чисти. Значи Словото ни казва какво не трябва да правим и какво трябва да правим. И ако изпълняваме онова, което Бог ни казва в Словото си, то почва да ни чисти. То ни чисти. Вие сте чисти, казва, чрез Словото, което ви говорих, Йоанна 17 глава. Чисти чрез Словото, което ни го... Ама сега Христос не ни говори, но то ни говори чрез Словото. Значи това Слово, като се съобразяваме с Него, като видим какво ни препоръчва и какво ни не препоръчва, то въздейства върху нашето естество. И ако Святия Дух е в нас, той ще ни разкрива нещата. Но ние трябва да му се доверим. Много обичате 23-ти псалом, нали? Какво разбирате там под този стих, който казва твоят жезъл и твоята тояга, те ме успокояват? Какво е жезъл и какво е тоягата, те ме успокояват? Как размишлявате? Какво е символизира жезълът? Власт. Власт. Значи властта, която има Бог Отец, е тази власт, която ни държи далече от грехът. Но тази власт, която Той има, контролира и управлява цялата вселена и всеки един от нас. Значи от кой ще се сплаши? Но ние сме в Неговата власт. А тоягата? Размисли ли се защо тръгна Давид срещу Голиат, ама си взима тоягата? С тоягата ли ще го бие? Не. Тоягата е символ на Божията верност. И така псалмопевецът казва, твоята верност и твоята власт, те ми успокояват, не нещо друго. И ние сме в този, който ни държи в ръката си, той е верен, властта е в него. От какво ще се плаши? И точно това казва псалмопевецът. Не се боя от нищо. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме успокояват. И така, който е вярваш, казва, Господ го познава. Той знае името му, но трябва да отстъпи от неправдата. Не можем да кажем, ама не може, света е силен. Значи отдаваме слава на света, че той е силен, а Христос, Бог не е силен. А пък самопевец се казва, неговата жезъл ме успокоява. И така, как да чистим себе си? Чрез Словото. Аз обичам един много пример, който ни дава това, което върши Словото в нас. Четах го на времето в едно старо списание. Един стопанин иска да наеме един младеж за работи при него, но естеството на работата била такава, че щял да го оставя сам, без никой да го контролира. И за да изпита дали младежът ще бъде постенен в действието, дал му да пълни първия ден едно решето с вода. Решето знаете какво е, да не ви обяснявам. И младежът цял ден сипва вода в решето. Това била работата. И над вечер стопанинът дошъл и казва, какво стана? Младежът казва, не можа да се напълни. Обаче, от постоянното сипване на водата, се очисти от ръждата и може да върши работа. От постоянното четене на Божието Слово не всичко запълване, но то ни чисти от грехът, чисти ни от ръждата и може да станеме съд за почетна употреба. И точно това има предвид апостол Павел.
Щом си християнин, щом вярваш, Господ ти знае, казва, трябва да отстъпиш неправдата и да бъдеш одобрен от Бога работник и тогава да очистиш себе си, за да бъдеш съд за почетна употреба, не за непочет. Може да бъдеш златно глино, в което стопанът да поднася плодове, но може да бъдеш и кофа за боклук. И тя е съд за употреба. И сега, дали ще сме знатно блюдо, което стопаните да управлява, или ще сме кофа за боклук, което да се изхвърлят нечисовите, това зависи вече от нас. Ако очисти човек себе си, ще стане съд за почетна употреба. Полезен на стопанина. Приготвен, каза, за всяко добро дело. Бог да ни благослови, да бъдем съдове за почетна употреба, защото иска да използва всеки един от нас. А за да бъдеш съд, който Бог употребява, не трябва да има неправда. Така казва, да отстъпи от неправдата и честит. Не трябва да се съобразяваме с този свят. Това е съветът на Бог. Така съветът е апостол от църквата в Рим. Да бъдеме, не да се съобразяваме с този свят, а да се преобразяваме от Духа Господен. Знаете ли каква дума използва апостол тук за преобразяване? Много от вас са учили в гимназия, смятам, че каза метаморфоза. Тая дума употребил апостол. Значи вие сте преобразявате. Не се съобразяваме, а се преобразяваме. Знаете ли какво е най-нагледният пример за тази метаморфоза? Гасеницата, представете ли си? Малко отвратително да гледаш, космато. Идва момента, когато тя се завива в пъшкол и вътре става тая метаморфоза. Преобразяване. И от тая гасеница, която ние се отвръщаваме, да гледаме, излиза една прекрасна пеперуда. Това е метаморфоза. И апостол Павел казва, вие сте грешниците. Но с тая метаморфоза, чрез действието на Святия Дух, се преобразявате в нещо красиво, което няма другаде в този свят. И така, ако човек очисти себе си, ще стане съд за почетна употреба. Господ да ни благослови. Да се пазим от грехът, да се съобразяваме с това, което Бог ни казва в Словото си. И ако ни трябва нещо, което смятаме, че ни достига, ми искайте от Бога. Това обещава. А Бог държи на думата си. Изпълнява всичко. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за Словото, което си ни дава. Благодарим ти за истините, които ти ни разкриваш чрез Словото си. И сега те се молим, Отче Благе, да благослужиш всеки един според Твоята благост, според Твоята милост, за прослава на Твоето. Благодарим ти за си. Амин. Сега, прочета тук малко бележки. Знаеш каква е най-та моята мога? Църквата да бъде така благословена, че да няма бележки, да се молим за това слово, а да се събираме да пеем песни, да му благодарим само. А той ще извърши всичко това, което ние смятаме, че трябва да го извърши. И така, да чуем тези бележки молби, да се помолим за покаяние на Тане и Петър Александър. И ще се помолим, но трябва да се покаят. И не можем да се покаям за тях. Така че, като обещаваме да се молим, да ги предложаваме, да им кажем, че те самите трябва да се покаят. Те трябва да изповядат греховете си пред Бога и да го приемат за своя спасител. Да се помолим за покаяние на Людмил. Да се помолим за работа и съпруг. Амин. Бог да благослови тази душа. Да се помолим за покаяние на моят дом и род. Амин. Бог да благослови
нашите домове, нашите родове. Ние желаем да се бъдем вестността всички в домовете си. И това ще бъде най-голямата радост, като се срещнем горе светиите от всичките векове, домовете от нашите близки, там заедно да пеем алилуя. Слава на Бога! Моля ви да се помолим за сестра Антоанета за пълно възстановяване и изцеление. Амин. Бог да благослови. Да се помолим за един човек, Мирчо, за здраве и успешно завършване на работата му. Сестра от църквата. Бог да благослови този човек. Бог знае неговото състояние. Ние се молим Бог да му разкрие нещата и да му открие Исус за Спасител. Да се помолим за защита на дома и семейството ми от нападение на лукавия. Ако вашия дом има нечестие, лукавия ще ви напада, колкото да се молим. Ако има нещо открадени вещи вътре в дома, лукавия ще ви напада. Ако имате книги, които Бог не одобрява и се подиграват с Господ Исус Христос, лукавия ще ви напада. Така че очистете домовете си. Знаете ли какво е пролетно почистване? Почваш от тавана до мазето и чистиш онова, което е непотребно. Просто го изхвърлиш. И като почнеш от библиотеката от един край до другия, всички книги, които са за подигравка на вярата и на Господ Исус Христос и за изменение на вярата, хвърлете ги от дома си. Ако ги имате, лукавец ви напада. Това е за него база. И той се отива там. И ви си го търпите, защото го одобрявате. Така че, когато се молим да ни напада лукавец, най-напред, ако човек очисти себе си от тия заблуди, казва апостолът, ще стане съд за почва. Но ако не се чистим, няма да стане. Така че колкото да се молим, ако ви си държите тези неща във вашия дом, те са база, която лукавят използва. Така че най-напред, като искаме нещо да ни се направи, трябва да пригледаме какво има в нас, което Бог не одобрява. Да се помолиме за синът на ангел, преуморене, за възстановяване на здравето му, Господ да му дава сила и да го привлече в кошарата си. Нашето тяло е така създадено от Бога, че ние разбираме кога сме уморени. Защо продължаваш повече? Значи трябва да спиш, да спреш. Знаете ли кое е характерно за магарето? То не се преуморява никога. Никога. И затова упорит казва като магаре. Той като чувства, че се уморава, спирам. Ти колкото щеш да го видиш, то не седи, то не мърда. То си чака да се възстанови онази сила, която е израсходна. През средата на миналия век в те обхваща едно и другото психолозите заедно с специалистите по двигателната система на човека почват изследвания кога даден мускул, който ни употребяваме, може да по време на работа да се възстановява и колко време продължава. Така сега за максимум, минимума на даден мускул. И те достигат до това, че има момент, до когато човекът просто като работи, трудът му доставя малко радост телесна, чувства се добре, но и до момента, когато вече престава, трябва да спреш да се почиваш. И това е дадено в тялото ни. И затова никога не се преуморявайте. Това се отразява след това и после ще видиш, ама защо ми стоя това? Ами това ти си го уредил. Говорил си го на млади години, защото на млади години ние смятаме, че може да правим всичко, а след това виждаме, че нещо не е наред.
И сега ще ви кажа едно мое наблюдение. Съвременни младежи след 23 години ще се оплакват много от болки в кръста и бъбреците. Защото ходят с открити кръстове. Много приятно е. И преди години много жени в селата се оплакваха от краката. И знаете ли за какво? Аз съм ги питал. Когато отиват да напояват лятно време боси, много е приятно. Водата хладка, земята и тя хладка. А сега се оплакват, че краката ги болят. Защо? Ами това е увредено. Аз не ви говоря мои заключения. Аз съм разговарял с хора, които се извършват такива на млади години. Имаше един брат в баня Разложко. На времето той македонец, там той беше едър. И накрая краката не може да се ги движи. Беше вече достигна 80 години, на 82 почина. И аз го питах, какво си се занимавал, какво беше. Той беше кафеджия на времето. Обаче македонците се разделили на две върховисти, вътрешни и т.н. И едната провежда събрание, ама той е от другата група, а пък иска да влезе вътре. И той, понеже жак свин, насилва се да влезе, те го грабват няколко души, го бият. Та накрая го налагат с кожи краката, да може да се възстанови. И оздравява, разбира се, младеж силен, но като преминаха годините, краката не го слушат вече. Така че на млади години може да вършим всичко и скажем, нищо ми няма, аз съм добре. Но след това няма да си добре. И така, не действайте, че може да вършите всичко, като чувствате умора. Спирай! Има време. И тук е нашето, ама няма време. Не са ми говорили, така няма. Ма викам, имаме време. Цяла вечност е на разположение. Цяла вечност на разположение. Кво няма време? Господ казва, че има, ние казваме, че няма. Значи, кой е верен? Господ е верен. Той казва, има време за всичко. И затова, моля Бога за подходяща работа, Бог да намери такава подходяща работа и за дъщеря ми Йонка. Бог да я благослови и укрепи във верата. Амин. И да й подари добра работа и добри колеги. Амин. И може да не са добри колегите и да не... А Боже, Бог да те изпратва точно там. Да се отнасят зле с тебе, за да видят какво прави пък един вярващ, когато се отнасят зле с него. А не се оплакваме. Ми там ти е работата. Да благовестваш с своя живот. Така, защо? Аз съм говорил друг път. Научете първият псалм на Исус. И няма да ви каже, ама това дали е волята Божия, това ли е волята Божия. Казва, във всичко, що върши, ще благословява. Но ако спазваш условията. Така че искаме работа. Където да ни прати Господ, ние ще успяваме там. Защо? Ами то е с нас. Ако не вярваме, че е с нас, където да ни прати, няма да успяваме. Може да бъде много добра работа, все някой ще ни пречи. Да се помолим за отец Стефан, Господ да му дава здраве и сила и да му помага във всичко. Амин. Отец Стефан, откъде е? Знаете ли? Защото аз познавам такъв отец Стефан. Тук живее, но в Южния край. Пазлъжичко в Цара Сена. Значи аз го познавам. Неговият дядо е евангелист. Дядо Стефан, той е кръстен на Стефан. Неговият баща беше младеж, когато аз ходих в това село. И тук, като дойде
се представя там, аз почнах да се разпитвам, викам, чакай да видим откъде е стоя, да го разбрах, това е човек, който върши много добра работа. Неговата баба специално го наставлява да учи текстове от Евангелието. Баба му. Така че онова, което Господ е започнал, си дава резултати. Бог да го благослови в неговата дейност. За седми клас, казва в учебниците по история и биология, пише, че хората са произлезли от маймуните. Повечето деца негодуват срещу тази лъжа, също и срещу учителите, които ги учат да вярват в тази лъжа, да се молим да се въведе вероучение. Ние се молим да се въведе вероучение, а учителите и родителите не искат па да се въведе вероучение. Знаете ли за какво? Същите ли се, защото родителите не искат да се въведе вероучение? Ще почнат да бъдат изобличавани от децата си. И това е причината. Да се помолим за Снежанка на 12 години, която има кушия, вярва в Бога и се моли. Да се молим също и за Габриела, християнка на 16 години, има две операции на главата, предстои и трета. Амин. Бог да се смири на тези деца. Бог да ги благослови и да ги привлече при себе си, с твърда вяра да устояват. Брати и сестри, моля да се помолим Бог Исус Христос да спаси душата на сина ми, Даниел, да го освободи от опиятите, агресията и хулинето, да се обърне към Исус Христос и го приеме за свой спасител и го последва и заживее нормално, да го освободи от мързела и да заработи без да се страхува от хората, а да се бои следва Христос. Амин. Моля да се помолим да спаси душата на дъщеря ми Николета, да я освободи от депресията и яростта, отчаянието, да си намери подходяща работа, да се обвърже към Господа, да се обърне към Господа, Бог с цялото си сърце и вяра да заживее се спокойно и да слави Бога. Амин. Моля да се помолим за спасението на душата на Галина, да преминава през през изпитанията с вяра и любов към Бога, да бъде сега и после с Господа, поксири да издържи, да издържи, да ги даде сили. Амин. Едно семейство, зле духовно, но то не е само то. Има и много други. Едни вече се докоснат от Божия дух и трябва да се надяваме, да се молим Бог да продължи тялото си в този дом, чрез тази майка ли е такава, която се застъпва за своя дом. Онова, което трябва да направят, е те да се обърнат. Но те трябва да поискат. Защото ако са упланати това давление на нечистия дух, е много трудно. Има си един и сега е младеж в църквата в Първомай. Колкото пъти съм се срещал, не иска. Не иска.
Те ми казват, дават сведения. Богдан, дават ми сведения, казва истина. Родителите искат, молим се, обаче резултатът е, той не иска. И тогава ще трябва да се молим Бог да въздейства върху тях. Защото ако Господ не подейства, нищо няма да стане. Колкото да се молим и ние, може да настояваме, може да искаме, обаче трябва да се молим Господ да почне делото си, не ние. И затова за такива домове, молете се, Господ да действа в тези домове, чрез своята благодат. Ако Той не подейства, нищо няма да стане. Защото всичко е в Неговата власт. Бог да ги благослови. Някои нужди идва. Само ги казвайте малко по-високо, че аз съм с протези. Някой да благодари, да. Добре, да. Се молим Господ да покаже милост към България. Покаяние народа. Учително и управниците, добри ли лоши, защото Бог слага царя, Бог слага царя. Всяка власт от Бога няма нито власт, която не е от Бога. Всяка власт е от Бога, но не всяка власт е Божия. Така е, но тя пак е от Бога. Тя е от Бога, но не е Божия. За да ни не кажа. Това е допуска само. Допуска, така че... Това трябва да разясняме. Всяка власт от Бога, верно е, той е добър. Но не всяка власт е Божия. Така е. Това виждаме в Израиля. Той им казва, аз съм царът, аз съм ви освобождал, аз съм ви извел, аз правя това всичко, ама вие ме отхвърляте. И ние от тук, глас народен, глас Божий, не е глас Божий. Аз съм глас народен, но не е глас Божий. Така че властта Бог е допуска. Но не всяка власт е от Бога. Не всяка власт? Стой, дявол има власт, ама това си негова власт, не от Бога да е власт. И Господ да покаже милост, да защити сиромаси, вдовици, сираци, немощни, безработни от насилието на човеци, нечестиви, грабители, оскверители, гласи, мошенници, измамници и всякакъв вид роби. Защото много измежду нас сме били такива. Но сега не желаем да бъдат такива, Господ да ни защити. От нечестиви човеци, а от нечестиви духове. Тук имаше един пророк, когато имаше брати и сестри, падаха и сега има един такъв случай. Господ да защити от бутене, от падане, от нечестиви сили. Да. Господ ще ни защитава. Ама ние трябва да устояваме. За кого гласувахте? Те вършат нечести и ви ги избирате. Няма как покрими, няма как и участвате в тези. Участвате в тяхното нечест. И след това викам, а защо вършат това? Ме вие сте ми дали право да го върши. Така че внимавайте в живота си. Така, нека да се изправим да благодарим. Отче Свети и праведно, застанали сме пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син, а Той ни е казал, каквото и да искате в Моя име ще ви бъде. Ние прочетахме тези бележки, че благи тези желания, тези молби, които са представени пред Твоя благодатен престол. Сега ти се молим, че благи, ти да ги разгледаш подробно и да дадеш според желанията на сърцата ми, но да бъде по Твоята воля, за да се прослави Твоето име. Моля ми се за тези, които желаят да се трудят, Отче благи. Това е Твоята воля, с труд да си изкарвам прехраната. Затова ни ти се молим за тези, които искат да работят, да промислиш и да им насочиш там, където ти си открил мястото за тях. И тази работа да бъде за тяхно благословение и за прослава на Твоето име. И ти се борим да ги изпълваш с духа си, да бъдат, ако има изпитания, издръжливи и чрез своят живот да бъдат свидетели за Господ Исус Христос. Молим ти се за тези, които се нуждаят от спасение, Отче благи.
и да ги водиш със Святия си Дух към покаяние, да им откриеш истината за Исус Христос, че само Той е единственият Спасител и че никой друг не може да ги изтъкне от грехът, да им очисти греховете, защото само Твоята кръв, Господ Исусе, е цената, която е платена от Тебе за греховете на всеки един човек. И затова Ти се молим да действаш с Духа Ти, да им откриеш истината за Исус Христос, да ги привлечеш при себе си. И тези, които са в депресия, тези, които са под давление на нечистите сили, молим Ти се, Твоята благодат да бъде с тях, да ги защитиш, като им откриеш истината чрез вяра в Исус Христос. Молим Ти се да благословиш родителите им, да благословиш и църквата си. Ние се молим и желаем те да бъдат спасени и освободени. И затова Ти се молим, Отче Благи, Твоята заповед да излезе от Твоето Слово тези сили и чисти, които помрачават очите им и не могат да бъдат свободни, да бъдат освободени от тези насилия на нечестивите и те свободно да изявят Твоята воля, че и приемат Господ Исус Христос за Свой Спасител. Това е Твоята воля. А Ти ни казваш Словото Си. Ако искаме нещо по Твоята воля, Ти ни слушаш. И Ти благодарим, Отче Благи, че Ти наистина винаги слушаш светиите си и че отговаряш по Своята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Молим Ти се за тези нужди, за тези домове. Ти се молим да благослужи нашите домове, Отче Благи. Молим Ти се за тези, които са в притеснение, тези, които са понасещи неправдата в този свят. Отче Благи, ми виждаме в нашата страна много насилие, много ощетяване на сиромаси, болни, бедни люди, които едва свързват двата края, а някои дори и крадат от техните домове. Татко Благи, това е резултат от грехът. И признаваме това. Но Ти ни казваш Словото Си, че ако се обърнем към Тебе, ще настъпат наистина освежителни времена. Ние си застъпваме за нашия народ, Отче Благи. Ние си застъпваме за бедните, унеправданите. Ние си застъпваме за тях, Отче Благи. Ние желаем да възтържествува Твоята правда. И затова ние Ти се молим Ти да действаш с Духа Си, да дадеш разбиране на народа Ти, че това състояние, в което се намираме, е резултат от грешното поведение на всички от нас. Люди, които не познават Твоето Слово, люди, които се съпротивляват на Твоето име, люди, които злословят Твоето име, люди, които преследват Твоите свети, люди, които са разрушавали Твоите домове, люди, които са произвеждали и продължават да произвеждат оръжие, с което се пролива кръв. Татко Благи, това е грехът на народа. А не Ти се молим, чрез кръвта на Господ Исус Христос, да покриеш всичко, да го премахнеш заради Своите свети, които заедно с тях понасят тази неправда в своя живот. И Ти се молим да не дадеш издръжливост, Духът Твой да изпълни всеки от нас, за да понасяме тези неправди в този свят и да свидетелстваме за Твоята любов. Молим Ти се да излежеш, да излееш този дух на покаяние, защото само чрез Твоя дух може да се получи промяна в нашия народ, промяна в нашия живот. А това е Твоето обещание, Отче Благи. И ни желаем спасението на народа. Защото ние сме част от Твоята църква, Господа Исус. А Ти си ни поставил в тази земя, между този народ. И ни желаем да прославим Твоето име, като велик Бог, изцелител на човешкото тяло, освободител на духът на човека от грехът, от неправдата. И затова ни се нуждаем от Твоята сила, от Твоята любов, от Твоята милост,
която да проявиш към народа. Молим ги си да ни пазиш от тези природни бедствия, които ти даваш, за да може народът да осъзнае своето състояние. И ти се молим да използва всичко за слава на Твоето име. Че ти си този, който ръководиш целия свят. Ти ръководиш съдбините на всеки един народ. Ти ръководиш и нашия народ. И ти го водиш към покаяние. Избираш онова, което смяташ, че е най-доброто. И ни ти благодарим за всичко, което допускаш в нашия живот и в нашата страна. И ти се молим всичко онова, което ни постига, ти да го използваш, за да изявиш своята слава и своята благодат и своето спасение чрез вяра в Господ Исус Христос. Затова ни ти се молим, прави онова, което е най-доброто според Твоята воля, за да се прославя Господ Исус Христос. Молим ти се за всеки един от нас, Отче благи сега. Ние сме застанали пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син. И ти се молим да ни изцелиш според Твоята благост. Молим ти се за тези, които имат главоболие, Отче благи. Докосвай се със силата на духа си. Нека почувствуваме нежния полъх на Твоята бащина любов, на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята сила за изцеряване. Защото ти не желаеш людите да бъдат болни. Ти не желаеш людите да изнемогват в неправдата. Ти искаш Твоите люди да бъдат силни, мощни, чрез които да изявяваш своята силителна сила, с които да изявяваш своята благодат, с които да свидетелствуваш за Твоята сила в този свят, който ръководиш всичко в света и го ръководиш чрез Твоя възлюбен Син със силата на Святи Дух за слава на Твоето име. И затова не ти се молим да се докоснеш до всеки един от нас, да изцелиш тези люди, които имат главоболие, Отче благи. Много от нас се опакват от нарушаване зрението, Отче благи. Можеш да се докоснеш до тях. Изцели зрението на много люди, които искат възстановяване на своите очи, за да гледаме чудесните дела на Твоя закон и онова, което ти вършиш в този свят. Молим ти се за тези, които страдат от болни уши, Отче благи. Докосни се със силата си. Ни четем, че Твоят възлюбен Син обикаляше градове и села и освобождаваше насилваните от дявола. И как се докосва дъждите и те биват съвършено изцелявани. Затова ни ти се молим да се докоснеш до всеки един от нас. И тези, които страдат от белодробни възпаление, тези, които са с болни бъбъци, тези, които са с болни черни дробове, които са разядени от алкохол и от други вещества, молим ти се да ги съвършено изцелиш за слава на Господ Исус Христос. Много от нас страдат от артрити, Отче благи. Докосни се до нашите стави и да бъде всичко възстановено. Господ Исусе, ти си създал това тяло, за да бъде храм на Святия Дух и си го изкупил на Голготския кръст. И ни желаем тези тела, които ти си ни създал, да бъдат здрави. Съжаляваме за всички причини, които ние сме вършили и са причинявали тези страдания. Но сега ти се молим чрез Твоята сила и чрез действието на Святия Дух да изцелиш всичко това в нас, което е болно, което е негодно, защото ни желаем тези тела да бъдат в служба на Твоето дело и да използваш всеки един от нас, като се движим да бъдат именно храмове, които издават благословение, които издават ухание на спасение и ни трябва да можем да се движим за това. Благослови тези, които страдат от краката си, ставите и всичко това, което причинява тези страдания. Ние си оставаме в Твоя благодатен престол, Господи. А ти си този престол, Господи Исусе. И ти си жертва, и ти си всичко, а и ти ни изцеляваш. И затова ни оставяме себе си пред Твоя благодатен престол. И ти се молим според Твоята благост, според Твоята милост. Действай във всеки един от нас и възстанови всичко това, което е увредено в телата ни,
за да се прослави чрез телата ни, чрез душите ни, чрез нашия живот, Господ Исус Христос. Благодарим Ти за всичко, Татко. Благодарим Ти, че Ти ни изцеряваш. Благодарим Ти, че Ти ни спасяваш. Благодарим Ти, че Ти ни ръководиш с Духът Си и че ни даваш Твоята благост и Твоят мир в сърцата и душите ни. Благодарим Ти за всичко. И сега желаем, Отче благи, като Твои синове и дъщери, да Ти се помолим с тази молитва, с която ни научи Твой възлюбен Син, и като сме застанали пред Теб, да Ти казваме: Отче наш, който си на небесе, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въведеш в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам и Бог Отец, Съзнаменител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и да верим Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и който от всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата, и си заблагословил Духа Святого, и Дева Мария, и стана човек, и вера смърт за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна на третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И от Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и Господа се поклоняваме, и прославяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Селеста и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И да се помолим за дрехите. Отче Святи и Праведни, застанали сме пред Твоя благодатен прошел, в името на Твоя възможност. И Ти се молим за тези люди, тези грехи представляват помните. Те са обредени. Ние не знаем причини, но пред Тебе всички прочети за всички. Но ние вярваме, че това, което да си ни обрана на Господа, за греховете на всеки човек, и ти казва Словото си, че в храните на Господ Исус Христос ние си изцелени. Затова се молим с Отче Благия, да действа с Духът си в сърцата на тези люди и да възгориш аз вяра. И те се изцелени в храните на Господ Исус. Затова се молим, Отче Благия, че силата на Святи Дух да действа с това сърцата им, да бъдат съвършено освободени и изцелени. Духове, лукави болести, които причиняваха тези страдания, заповядваме ли в името на Господ Исус Христос, напускате тях, напускате душите им, напускате духовете им, напускате умовете им, напускате техните дома. Слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дяло, нито участие. И ти иди там, където Бог проповеди ясно за вас. Не се връщате към никога. Не обръщате нито подвижащи. Името на Отца и Сина и Святия Дух.
съвършено време за слава на Господа. Амин. А Бог на мира, който чрез кръвта на единия вечен завет въздигна от мъртвите Господ Исус Христос, да действа в нас това, което угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава във веки. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на мен. Амин. Ако е беден и нещо да те каже, ако няма да си вървам, Бог да ни благослови. Това пак имаше нещо. Да, бидите, има ли малко време? Закон и завет, прилики и разлики. Закон? Закон и завет. Така. Какво е завет? Какво е закон? Закон е това, което Господ показва. А завет е това, което Господ влиза в връзка с човека. Бог влиза в завет с човека. И в този завет му дава закона какво да върши, как да върши. Значи завет е нещо повече от договор. Да. Завет е като вид договор, но той е, ако сте запознати с историята, васал и монархът, кралят има васали. Това са по-ниска степен управници в империята. Те са обикновено тези, които са около границата и влизат в завет, влизат в договор помежду си. Но васалът е задължен да пази границата. Моля ви за тишина, който има, ние сте да слушате. А монархът се задължава да пази него и неговата страна.
Сега нещо подобно е подобно. Бог влиза в завет с човека, но тук е всеки един договор, който четем, казват духи свящите, влезаха в съгласие, взели какво си. Но тук ние не сме на равна нога. Тук е всемогъщият Бог влиза да влезе във връзка с мен и с теб, с човека. И Бог показва какво иска от нас и какво Той ще ни даде. От нас иска да му вярваме, а от Него е Негото благословение, защита. Всичко е от Него. Той осигурява нашата защита в този свят, но от нас иска да му вярваме. Именно това е, което Той сключи с Авраам, завета. Много добре представено в 15 глава на Битие. Какво му Бог казва? Аз съм щит твой, аз ще те защитавам. Ще ти дам земя и ще ти дам потомък. А от тебе иска само да му бъде, да му вярва. И Бог изпълнява своя завет. Човеците не го изпълняват. И затова в пророците казвам, те не изпълниха завета. И понеже не изпълниха завета, Бог помисли нещо по-добро. Да даде отново завет, вече завет на благодат. Това е в новия завет. Завет на благодат. Стария завет не издържаха людите. Пророците казват, те като дори и Адам беше в завет, Бог беше в завет с Адам. Казва, тая земя ти я давам, ти ще я отвеждаш, ти ще я пазиш, обаче ще работиш, дървото обаче няма да дадеш от това дърво. Повече нищо. И човекът казва, пророкът, като Адама не спазиха завета. И Израиля като Адама не спазиха завета. Бог казва, че ще ги защитава. Ама те не му вярваха. Бог казва, че ще даде земя. Даде им земя. Бог казва, че ще има потомък и има потомък. И потомъкът е Христос. И сега, в заветните отношения са така. Който не изпълнява задълженията, ще бъде умъртен, смъртта. Който не изпълнява задълженията на завета. И сега, Авраам е представител на Израиля. Божията математика е малко по-различна от нашата. Адам е представител на цялото човечество. Авраам е представител на цял Израил. И понеже Израил не изпълни завета, той трябваше да умре. А Христос е наследникът на завета. Той е потомъкът, който обещал. И той понася наказанието, понеже завета иска неговата смърт. Обаче Израил е представител на цялото човечество. Както самия Авраам е представител на цялото Израил. И сега, наследникът на завета е Господ Исус Христос на Стария завет. И той понася наказанието, което трябва да бъде умъртен. И той умря. Той умря. Той спази завета. Старият, че неговият народ, който той представлява, не изпълни задълженията си. И той понесе, както казва пророк Исаия там, върху него падна ударът, който трябваше да понесат народите. Народът. И така, заветът е кръвна връзка, установена от Бога с човекът. Не зависи от нас. Това ни предлага сами казва, това е. От вас искам това. Повече нищо. Другото е мое. Аз ще ви защитавам. Ще ви дам земя. Ще се грижа за вас, обаче от вас трябва да ни бъдете верни. И затова Израил не устоява завета и Бог помисли нещо ново. Чрез Христос влезе във връзка завет на благодат. И тук е голямата разлика. Бог чрез Стария завет даде законът, по който човекът трябваше да живее. Това е Божия стандарт. Той не е отменен. И сега си важи. Бог иска да сме святи. Законът казва какво е святост. Ако го няма закона, де ще знаем какво е святост? Няма да знаем.
Но Бог не е казал. Това е стандарт. И разликата тук е в Божията Бога, че това, което Бог изисква от своя народ, Той го прави в нас. Бог иска да сме святи. Евреи 10 глава 10 стих каза, с тая воля сме осветени. Значи Той не освещава. Имаме един чудесен Бог. Всичко това, което иска от нас, Той го върши в нас. И затова трябва да сме благодарни на вас. Това е новия завет. Завет на благодарност.